Ние сме семейство чернокожеви от село Билиш, Троянско. Занимаваме се с отглеждане на крави, млечно направление от 2000-та година. Долу-горе от около 2000-та година дойде идеята за биопроизводството. Идеята беше подредена от една фондация Биоселена. Те не запалиха по това биоземеделие. 2000-та година ходим и в Швейцария на производствен стаж, практика, и там видяхме как правят в Швейцария това прословото биомляко. Идеята не се струваше осъществима и в нашите ферми. Преди 7-8 години купихме едни юници от Франция, Монбелярд. Идеята беше да изчистим стадото и да произвеждаме по-качествено мляко. Мисля, че нашето биомляко е на ниво, като качество, като състав, и крайният потребител стига да обича киселото мляко, може да хване разликата между една обикновена конвенционална кофичка и млякото на хармоника. Фермата се намира в село Билиш, община Троян. Тук се намираме около километър от фермата. Работи около 1300 декара земя. С пасища и другите ливади достигат до 1600. От тях 300 декара са орна земя. Сеят царевица, слънчоглед, овес, жито, зърнени култури за силаж. Тук зад мен имаме едни посеви 10 декара с тревна смеска. Втора година кося тая тревна смеска. От дъждовете е полегнала и много трудно се работи. Метър напред, два назад, но по някакъв начин трябва да я пребирам, защото сме вложили в нея, разчитаме на нея. В тревната смеска има червена детелина, бяла детелина, райграс и е доста хранителна. Значи тук в предбалканския район тревата е богата на билки. Самите пасища са диви като тревостой. Не са изкуствени насаждения, са естествени. Начинът на отглеждане е оборно-пасищно. Пролетно-летния сезон животът се на паша, а късна есен и зимата са в фермата. Сутрин излизат около 8 часа на паша, прибират се пак в 8 часа. Максимално дълго време. Връщайки се от паша, във фермата ги очаква сочен фураж, който съм наженал, за да мога да ги дохранвам, с цел да се допълни протеина в храната. Есенно-зимния сезон животите не излизат на паша, обаче пък сметка на това се разхождат дворчето за разходка и се хранят предимно с силаж. Предимството на биопроизводството е, че това, което животите се хранят, е чисто. И продуктът, който излиза, е доста чист. Доста чист, защото разликата, която може да им прочисти, това е въздух. А тук на практика няма какво да го замърсява. Той води едно безгрижно действо, мога да кажа. Нашето също може на компютъра да играе игри, но не го влече определено. Нали? Играят му са игри за навън. Обича да е сред животните и най-вече в трактори, машини, камиони и всякакви такива. Значи определено много е трудно на жената на фермера. Фермера сутрин излиза, вече се прибира. Жената се иска да покрие всичко останало, което него го няма. Значи душата на фермера или си фермер, или не си. Ако си фермер, значи душата ти отдадена изцяло на животните. Животните, природата и всичко което е около теб. Ето сега идва новата тройка. Значи най-важното животно да бъде подготвено за доенето. В смисъл да бъде спокойно, нахранено и влизайки вътре да влиза с охота, а не на сила. И вече не на последно място е самата хигиена на доенето. И трите са на второ оттелване, втора лактация.
Вече са към края на лактацията, но все пак си е втора лактация, млади животни. Техните баби са дошли от Франция. Сега в момента подмиваме с хладка вода. След това изцъркваме първите няколко струйки в това канче с черната мрежичка и евентуално ако има някакъв проблем, тук се вижда. Това забърсваме, послушаваме последните капки да се махнат. Това е масажиране на вимето с цел да извади последните капки мляко отвътре и да си гарантира, че животното е издоено и вътре няма да остане мляко до вечера.